Здравейте! Днес ще обясня алгоритъм за сортиране, който всъщност е най-бързия и дори в вградения сорт в алгоритъма точно него го използват. Той се нарича сортиране чрез сливане или още merge sort. Той се състои от две части. Едното е сливане на две сортирани на две части, дори да не са сортирани. И друга част, която да реже на парчета голям масив, да го реже на парченца и да казва всъщност, че ще го сортира. Че мърча трябва да след частите. За целта ще си направя void функцията sort. Не се чудете защо е отцветено, няма нищо специално. Аз съм с код VOS 1211 и за това. Той мисли, че е ключова дума. Взимам числата ми ще бъдат int, поне за сега. Мога да го направя и с темплейтни класове. Това няма значение, не променя нещата. И сега, първото нещо при рекурсивните функции, тъй като нашия сорт ще бъде рекурсивен, е да напишем кога трябва да приключат. Значи, когато нашия n, 2 всъщност, когато нашия n стане по-малък от 2, ние няма как повече да го разградим. Имаме две части и те са сортирани по някакъв начин по-надолу. Защо да делиме на една част на 0 части? Няма смисъл просто. И взимаме и правиме две променливи. В случая от тип int, ама няма значение. Left и right, които ми казват делят масива на две части. На две половинки всъщност. Тъй като използвам целочислено деление, ако е нечетно, ето този ред анулира if-овете дали е нечетно, пък какво трябва да правиме. n-left, където left ми е половинката. И тъй като работиме с указатели, ние си извикваме функцията sort, за да ни сортира елементите от нулевия, където сочи A, от масива A сочи към нулевия елемент, с дължина left, половинката. И после го извикваме за останалата част. Както казах, работиме с указатели, което ни разрешава да напишем този ред. A сочи към нулевия, A плюс left ще сочи към индекс left. С дължина right. Сега тук има едно нещо, което силно в по-големите класове ще е необходимо. Динамична памет. При динамичната памет ние можем да заделиме памет и да освободим. Значи, каква е разликата между един масив, който не е динамичен, и друг масив, който е динамичен? Този има елементи, този има елементи и този има елементи. Разликата е там, че ако този масив ни се казва A, а пък този или D, няма никакво значение, а този P, и този ни е динамичен, той е създаден с ключовата дума new. Разликата е, че можем да напишем следното. Delete P. Ако P ни е масив, пишем ето това нещо. И това ни освобождава паметта, което
може да доведе до това да нямаме time limit, да нямаме memory limit, извинете. И затова използвам динамична памет на този ред. Ето така се създава динамичен масив с n елемента. После мърчвам двете части от A с дължина left и от A плюс left с дължина R и да ми ги запиша в P. И после правя, след като съм ги мърджнал, мисля, че сега е реда да покажа как ги мърчвам. Значи, ето го един указател, който в нашия сорт сочи към началото на нова подредица, а този към средата на подредицата. А този ни сочи къде да запише сортираната част. Значи имаме три индекса всъщност, K, G и I. И ние кой индекс да взема от масива A. Тоест I е за A, G е за B, а пък K е за K. И сега, тъй като трябва да сложим всички елементи, ние в C сме заделили достатъчно елементи, ние трябва и да ни е стигнало N, брой на елементите, започвайки от та нататък, и G трябва да ни е достигнало M. И двете, ако са изпълнени, ако едно от двете не е изпълнено, всъщност ние спираме. И сега, зависи този if тук, той зависи много от това как искаме да сортираме. В възходящ ред или в низходящ ред. Ако знака е по-малко, значи е в възходящ ред, иначе е в низходящ. K, ето тук го увеличавам с 1, защото началната му стойност е минус 1. И трябва да я направя на 0, още при първата стъпка. И тогава да сложа в нулевия елемент и тия елемент на A. И увеличавам и в противния случай слагам без индекс G. По същия начин си увеличавам K. И пак си увеличавам G. Но след като приключиме този голям цикъл, идва ред на една много важна проверка. Тя е, че ако всички елементи в A вече сме ги запълнили в нашия временен масив C, трябва да сложим всички елементи, които са останали от масива B. А пък ако не са останали от B елементи, аз добавям останалите елементи. Това е мърджването. И то всъщност ето тук е магията в добавянето. Защото ние ето с този if и else ги държиме сортирани. И доста програмисти, сигурно, доста начинаещи, са се питали в ето тази функция, къде проверяваме кой елемент е по-голям от другия. И са писали нещо тук if n равно на 2 или някакви такива.
Аз с индекс, нали, взимат по-големи и го слагат за 0, а по-малки го слагат за 1. Това сигурно няма да промени действието на програмата, но мърджването ни го вършим и няма смисъл да го вършим два пъти. И идва ред на тази важна част от кода, в която елементите от масива А трябва сортираните елементи вече да ги поставим в масива, в нормалния ред. Слагаме ги с едно елементарно цикълче и, както ви казах, освобождаваме паметта с ключовата дума delete. Тук направих си два масива, за да си тествам мърджването, но от втория вече нямам нужда. Оставих си само първия и го тествах. Виждате как са в разбъркан ред числата. Пуснах си програмката и ето. Сега, ако ще работим с темплейтни класове, което вече е обектно ориентирано програмиране, и тук трябва да си сложим темплейтен клас. И тук за указателите. И тук всъщност това са промените, с които пак ще работи нашата програмка. Това е доста важен алгоритъм. Надявам се да сте го разбрали. От мен острието хикс. Довиждане.